Защо покупката на парцел се оказва много трудна задача, а в някои случаи дори и невъзможно? Преди да започнем, тук не си говорим за просто едно парче земя. Става дума за хубав парцел на добра локация, който е подходящ за построяването на къща. Търсенето за такъв тип имоти, особено в последните години, е огромно. И аз самия съм се чудил как при такова голямо търсене има парцели на хубава локация, които с години стоят обрасли, преди самият аз да се сблъскам от първо лице с този проблем. Проблемът всъщност не е, че няма хора, които искат да го купят или че цената е била много висока. Причината е, че не може да се осъществи покупко-продажба заради неуредените семейни отношения. Такъв тип имоти имат много наследници, те са децата на децата на децата на роднини от едно време, но в днешно време много често или не се познават въобще, или ако се познават, то те са в много лоши взаимоотношения. Аз дори съм виждал случаи, в които бройката на наследници надхвърля 40-50 човека.